Здравейте хора, аз съм Gamer Pro и днес ще играем Clash Royale. Това ми е първия клип и искам да има много гледания и поне 10 абоната. Моля ви. Аз съм 9 арена, много паднах с купите, бях 3007. Имам 9 легендарки, както виждате, две от тях Далок, Електро, Inferno Dragon, Ice Wizard, Princess, Miner, Graveyard, Sparky и Lava Hound. Имам 3 на втори. Miner, Ice Wizard и Lava Hound. Искам много да ми се падне Night Witch, защото аз съм от Варна и днес имаше турнир на Теленор Арена в ФК, зала Европа, и много от финалистите, които и даже спечелиха първите 3 места, играха с Night Witch декове. И затова много искам да я спечеля. И също и така бандитката. Ламбарджака за сега не мисля да го купувам, ако кача 10-та арена. И така, днес ще играем 3 битки с всички нови гледания и абонати. Клиповете ще са ни с много по-хубаво качество. И така, няма какво повече да ви бавя, започваме битките. О, 10 е левел. Така. О, не. Знам, че клипа е с много лошо качество, но почвам от днеска просто да правя клипове. Executioner ми го убиха. И почваме с Hog Rider и Fire Spirit. И да пуснем един Fireball. О, супер! Точно тогава трябваше да си пусне арчерките. Тази Валкерия много я мразя. Удари. Какво направих? Не, къде слагам картите? Електрото ми оцеля. Ще пуснем Елит Барберани с Fire Spirit. Да видим какво ще стане. Да, знаех си, Валкера, че ще пусне. О, но една елитка оцеля. Не, къде пускам? Не го оцели. И това мисля, че ще е загуба. От сега казвам. Между другото, ако събера поне 10 абоната, ще почвам да правя реакции на клипове. Предполагам, че много от вас са гледали новия клип на Сузанита и ние ще почнем, ако има поне 10 абоната, ще почнем ще й направим реакция. Сега, ако не взема тази кула, много ще рейджна. Сега ще ми пусне Валкерия, знаех си. И това е загуба, поредна загуба. Преди да пусна да снимам това клипче, бих се и паднах 2 поредни пъти. Извинете, първи път ми снимам и много грешки.
правоговора. Трима са на линия, включително и мен. Ще пуснем Triple Elixir Battle. Дано някой да приеме. Просто не искам да пускам батъл, за да не падам повече. Няма ли някой да приеме? И между другото, пишете в коментарите, който е от Варна. Мисля, че никой няма да приеме скоро. И за това ще играем един батъл. Специално за вас, които гледате този клип. О, не, execution. О, yes. Удари. Добре. Yes. О, не. Yes. Добре се развиваме за сега. Между другото, най-точката много я нърфнаха. Но остана много силна. Всички казват, че е много слаба, но е силна доста. Супер, супер. Остави ми Хога. Ще пуснем Executioner. Супер. Идеално. Електрото ми зареждане, че щях да го пусна, за да не ми убие. Давай, бързо, бързо, бързо. Yes. Супер. Сега мисля, че ще направим някакъв демидж на кулата и да, така е. Не, бразвата не стигна до тауъра. Айде в арбол. Бързо, бързо, бързо. Суп. Не! Как ще мисна? Знаех си. Но, какво ще направят елитките? Добре се получи. Електрото ми зареди също. Това е много добре. Браво, браво. Доволен съм. Не, бандитката как ще удари екзекюшенъра? Хайде, хайде, хайде. Пуш. И му вземаме кулата, но сега трябва да се защитаваме. Добре, балона е долу. Добре се получава. Не. Ще ми забавят летките. Уби бандитката по-бързо. И това е победа. Супер се получи. Страхотно. Между другото, ако има поне 50 абоната, ще направя чест опенинг на 2 Magical и 1 Super Magical. И на клан чест. Така че, моля ви, subscribe и струшете лайк бутона. Знам, че ви обещах да направим 3 битки, но просто батерията ми пада. И това ще е за всичко за този клип. До скоро!